аз съм ОРБГ и с мен е SpiderBG и днес ще играем глас. Вече играем глас. Да сме по-точни. И вече играем. Аз ще събера 12 диаманта. 2 за златна. Аз първо ще събера за меч. Златото иска 10. Аз с 10 диаманта ще купя меч и още 2 за златна. Ей, дай малко е. Аре, човек, дай ще ги събера, после ще дам. Как да знам, да ще дадеш? Да. Бъди спокойна. IP ще има в описанието. Да. Ето в чата го изписва, на всяка една минута го изписва IP. Да. А, не. Те могат Той изписва сайта. бе направо. Ето вижте го IP, то се вижда. Направо спрете клипа на пауза и го припишете. Дай само още едно злато ми трябва. А така, аре, отивам при шопото. Иска 20 айрон, няма да ми събира. И втори лево. И също втори лево. Сега сходя в голда. Да събирам за меч, той иска 10. И колко си и 10. Да апгрейдна ли той или да си купя меч? Кое да апгрейднеш? Голд генератор. Сини! Ами по-добре взема меч. Че както ми кажеш, сини. Сини от тебе. О, един го убих. На сърдата. Сега спами с говорене. О, дъма. Голд имаш. О, не, идват в нашата база. Сини, щупете яйцето. Не! Фак, бягай, мой! Бягай, мой! Абе, аз бих, бе. Браво на тебе! Събрах 7 диаманта от цялата работа и отивам да убирам още по средата. Ама ако умреш ще много. Внимавай, човек, ако умрем... Ще стане... Сега няма кой да ни възстанови, пък яйцето. Остана си яйцето! Умри, брат. Човек, за пръв път да ми вариш 30 FPS на Майнкрафт. Мен пък винаги ми върви с 30. О, дъма, как Този вика още сега загубихме. Еми, Аз пиша не знам. напиши му този пък. Ти вече му написа, не се Пак знае. сигурен ли си, че няма? Все пак. Има шанс, ама... Абе, я да не ви изключвам събър, когато... Целият син отбор идва! Добре, значи няма, спираме клипа на пауза. Защото ще става интересно и аз трябва да си купя бони. Свърши ми храната. С 28 диаманта завръщам базата. Браво, бързо пускай нашия генератор. Така ще се апгрейдвам, бе. Вие тръгна да пускам генератор. Ай, пусни ме, човек. Ако ми останат диаманти, ще го пусна. Майди, пам. Бъй си, какво ще правиш? Добре, те си излагали мъчи идват или само ма плашиш? Целият син отбор беше по средата, не те лъжа. По средата, той не знае, че идват. Някаква пусна за малко, нещо някой апгрейдна или пусна. Сега спомисля, че пусна дума генератора. Те апгрейднали той голд генератор. Кога апгрейднал? Ти ли? Пускаш, апгрейдваш голд генератор. Някой го. Ти ли го апгрейднал или? Явно и този го апгрейднал. Този го на злато. О, майко, червен. Да го такаем. Детос. Нали червен, бе? Майко, червените са по средата. Червените и сините са по средата. Аз се връщам. Те да не са тими, че ще стане мазало. Толкова бяха, наистина щеш да е мазало. Не, то аз също имам някакви тук селендърски крави, кожени... Аре, бе, само един диамант ми трябва. О, не, червен! Фак! Рипни, червен!
Айде! Айде! Падни от света като... Фак не мога да стигна! Yes, бе! Айде! Падай! Yes, бе! Убих го! Аз пък Не! умрях. О, убих го и тос! Умря ли, бе? Да, бе. Шит! О, да. Човек казваше, аз сега не мога да те гледам. Знам. Хъмч. О, 20 диаманта. Не, защо не пусна генератор? Аз ти казвам, ама ти... Аз си купя златни. Абе, лев е, нали трябва да играем? Но не лев ти ако снимаш лично ги левкаш. Аз то може да си викам, няма нали снимам. Добре, аз да си купувам по-хубави болни, че моите за нищо не стават. Ай, още един. Ай, хес. Читнах мапа. Край, че читнах мапа. Тези болни да ги изхвърлям и ни трябват. Ох. Къде са сините, бе? Абе, я да взема една кирка. Да сложи това. Да щупя той. Пътя към нас. И да не да ни нападнат в точно най-настоящия момент. Ами, няма рискувам да ходя за дъма, ще ходя. Ще отида само набързо да взема. Не, те всичките са там. Не бе, пич, не ходи. Не бе, той ще ритни. Може да ритни. Ходи. Не, нашия пълен дебил. Не ти кажа ли какво става само? Чупя пътя. Ти тос пада. Аз чупя тъмън пътя. Искаш ли после билд батъл, като мреш? Какво? Искаш ли после билд батъл? Може. Не, Ама да аз снима? сам защо? О, ами добре. Да се бавя тук. Ще ходя да си пълна късмета. Айде, ходя. Аз искам да ти кажа нещо, колко кой знае какво, ама... Искам да умреш, за да играем билд батъл. Не, той бит батъла май не е готов още. Да, той не е Не, готов още. играят 20 човека. Те го оправиха днеска. Или че аз днеска като влязох и ми даш. Тук там пише, че не е готов, проблеми имало, справили се го. Добре. Ами, какво стане? Един злата. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Аз съм най-големия дебил на света. Не, аз не ставам за нищо. Аз паднах като най-големия нуб. Добре, се върни кога сме бил батъла. И с сметка искам да я дам надолу. Добре, тук сме, пише формула, че трябва да построим и просто Спайдер ми вика, че трябва да построям някаква кола. Ще построя като това кола, ама бил батъла не съм изобщо никак добър. Печелил съм най-много... Не съм строил формули, само ти ще кажа. Не, това аз не знам какво да построя изобщо кола. Ще построя пък, каквото стане. И тя няма ми прилича на нищо. Ще прилича най-много на танк. Или на ти няма да прилича. Той би трябвало да са гуми. Добре. Пътичката да
направим айрон. Чакай, ни първо да направим пода. Ще го направим от зелена вълна. Хубаво, че имаме път 5 минути. То ние започваме с 7 де. Кога минаха 2. Пак ще бърва. Скоро ще има UFC. Днеска бях видял. Добре. Той сега ми прилича на... не знам... на поставка нещо, а не на кола. Добре. Аз още от сега си казвам, няма спечеля. Аз пък ще спечеля. Не бъди много се надеям. Не се гордея с формулата ми. И то никак. Тя моята не прилича на нищо. На масичка прилича. Ужас. Ами сега какво? Въртите? Свен или? Да направим предницата. Чакаме само да си покажа готовността пред всички тук в сервера. Стига съм станал нагоре. Ти си горе, знай човек! Ти видя ли бе? То горе на джип прилича, бро. Че джип бе пакла. Не, то моето То трябва да направя форму. Не, аз ти кажа, просто правя нещо като джип. Или като нещо, де да знам. И нещо ще отпаднеш. Не, то съзнай вече. Аз на самия себе си ще си дам фул. Играта ма мрази. Разбрах за игра. Разбрах, че ми е ужасно творението. Въртичката не знам къде ще е точно. Аз всичко обърках. Стана на нищо. Добре. Той ми прилича, че стено трябва да е багажника. Тук ще направим айди въртичката. Къде са въртите? Дай да направим някаква тука... Върта с върта е. Къде са кой? Добре. Не мога да повярвам, че стоя таква глупост. Чакай, бам, той позорица, как ще? Ще го направите. Тук мисля, че... Тук беше жълто и оранжево. Чакай, ти оранжево ли трябва да... Защото нещо не включа. Но на оранжево, ма... Оте. Я да тук да го сложим. За сега не прилича нищо повече от... Не знам, нещо като куче ми прилича на мене. Моята става горе-долу добре. Бих казал тук. Музичка е. Някаква музичка тук не се пускат. Не му обръщай внимание просто. Не дей. Остава 1 минута и 20 секунди. Добре, да ти кажа, моето заприлича на камион. То твоето си е същински камион.
аз искам да направя кола, ама сега ми заприлича на камион и си викам, окей, камион. Ами, да направим това тук от дърво. Дали ще има време? 55 секунди, ужас. Аз не знам какво ще добавя. Пак. Няма време. Пак. 40 секунди. Трябва да си довърша глупостта. Аз усетих нещо. Нямам никакво време. Кога изпихоха? 7 минути. Другите бют батали за 5 минути успявам. Толкова по неща от това нещо. Айде! Не, 15 секунди! Не, това зелено е много бързо. Не. 5, 4, 3, 2, 1. Аз съм готов. Не! Я? Това е моето. Не се обижай, брат, ама ще дам ай за зрителите. Окей. What the fuck does that good? Чекото е хубаво е. Да, е моето. Где знаеш, какво е лико? Ужас. Покривен си направих. Аз си дам... Ти не можеш да гласуваш за себе си. Знам, че ще гласуваш ли? Да, гласуваш. Какво? Не ти кажа. Не, този ми дай по... Добре. Ще ми получам стъпалата и че му дам на този ноутбук. И... Виж... Кой? И... Не, но, сега ще умне. Кой? Ко? Кой? Не го чувало, не знам. Кой пичи? Какво? Как пичи? Това печели? Кой печели? Как бют батъл? Добре. Да приемам, че съм спечелил. Аз. 100 спот. Добре, не знам. Аз спечелих и. Връщаме се за следващата игра, която не знам какво ще бъде. Ще изберем може би пак бил батъл. Какво ще кажеш? Добре, ще видим. Добре, връщаме се с малко. Добре, тук сме. Почва следващия бют батъл. Отново сме 3 човека. Трябва да построим стая. Стая, която не знам каква ще е и отново го затирам. Аз къща най-много ще построя. Но то друго не мога да построиш. Не, то стаята ми няма да прилича пак на нищо. Миналото ми приличаш да така на крокодил. Виждаш си собствената постройка. Вау. Тя пак много красива, нали? Ставаш? Става тя. Аз ще направя 2 стаи. Кенек и стая. Ти ми дай идейка, бе. Аре, Браво, Спайдър, браво. приписваш, на контрол не ти приписваш. Какво приписвам, бе? Какво съм ти приписвал? Аз съм си писал отделно. Аз дори не сядам до тебе. Аз дори не сядам до тебе, пък ще приписвам. Го за миналото е. Стига да гледам в бъдещето или настоящето. Аз дори не сядам с тебе, пък ще приписвам. Ама сядаш. Аз дори не приписвам. И сядах преди 1-2 месеца.
повече. Вратичката ми... Не знам къде ще е. Тук ще е... телевизор. От мене. Аз покрива ще го правя най-обикновен. Стухли. Тухлен пот. Пет минути, добре бе, колко бързо минава 10 минути. За 5 Аз минути момента как да имам време да се построя. Аз как да ви построя една цяла стая за 5 минути? Съм ви бог. Пък и тук слагаш блокове е малко бъгаво. Да, наистина, бъгаво е. Някой път се бъгва. И ти още по-трудно става. Добре, то с път ще си изберем още една мизерна врата. Тези прозорци ще ги запълня с тако, да има само нещо на тях. Пак ли оня, който играхме в миналата игра? А, не, човек, само двамата сме. Да, той нали левна. Вижте го изписа в чата. Той човека сигурно не знае какво да постои за лев. Саднал се, че не може да стои. Ай, дойде клип на Майнкрафт, като ще играем мини игри. Ай, първо юйто си да направим. Окей. Къде са тухлите? Ай. 4 минути. Сега стана 3. Така, аз още покрива правя. В смисъл, не от цялата къща. Няма правя това къща, точно не. Човек, ако и двамата си дадем пулп, няма да знаем кой ще спечели. Добре, аз няма правя диванчи, защото няма да прилича и на диван. Ще направя едно телевизорче. Смисълта да прилича на телевизор. От синия го правя. И по телевизията ще дават най-интересното. Вода! Много интересно! Пак не заприлича много на телевизор. Сега ще го слушам на жица. Ще да се пускават инвентар. На жица. Добре не прилича на жица. Ти по-скоро прилича на комин. Сложим тук честре глупости. Не, то моето прилича на затвора все едно. Аз май трябва да къся той нещо затвора. Той не е къща, стая, а затвора. Ми какво ще направим? Освен да налепим тук едни картини. Защото не е картина, бе. Не са картините. Една масичка. Освен това. Дето е? Ай бе, къде е? Ай. Сега си искам да го крафтвам. Къде бяха? Ай. Бива.
някъде. На външен облик става до някъде. Изглежда ми добре на външен, ама сме го махнали и не. Ето, не знам. Всякакво да направим. Компютър. Как да го направим този компютър? Ето клавиатурката. Така, тук сме, за малко трябва да спрем. Остават една секунда. Оф, не ми стигна времето. Тъй, добре. Байта с къща. Дадо. Който е, бе? Твоето и нещо. Давам ти окей. Ама, байта с туалета, бе. Я да го разгледаме. Добре, това беше твоята туалетна, какво беше твоето нещо? Аз си дал окей. За мен мисля да си дам good. Ти трябва да е телевизор. Дадох ти гуд. Ей, аз печеля. Не, ей, не си честен, ей. Сламник. Уинали сте! О! Уина. Знаех си. Що ти дал гуд без да искам? Не че тя ти дам окей. Ми. Добре, хора, аз тук ще приключа този клип. Надявам се да са ви харесали тези мини игри. Благодаря, че Да, ме я- коментирайте, абонирайте за мен и за Спайдера и чао!